Уважаеми дами и господа, здравейте, а той най-но се казвам. Hello, my name is Mr. Ante Najdenov. I'm now by the professional position journalist. Това, което казах, професионална професия, журналист. By internet channel and radios, internet network, with me, again, the name, Mr. Ante Najdenov. By the one of the many internet media and radios, IT free sector media. What is the problem here by the part from the European Union, the country Bulgaria? What electrician have flyer in the air by the all member country by European Union? This is very, very important question. Това, което исках да кажа по Средноземноморието, далече че е електричен с посока членките на Европейския съюз, извън членките на Европейския съюз, посока София, извън София, посока областите градове, посока крайните граници по река Дунав, посока нашето Черноморие, сложното ми изказване, дали е вярно, дали не е вярно или отговора. Дали знаете какво означава енергийна ефективност, без да са целите от остро различните видове типове решетки на външен капак, на външно тяло на климатистите, спрямо ще има ли лично мнение, посока такъв като мен е в устата и продължението телефона, не компютър, не лаптоп, таблета, бил уредба включено и той има лично мнение спрямо устата. А как е наклонението на подводницата по принцип спрямо това електростатично, магнитно, шиометърно, ударно, магнезно вълнение посока глата ми, телефона ми, номер, че беше доста неудобно 2008 година, никога е нямало с бутони телефон да слушаш MP3-ка и шиометърно да събърника нещо глата, както и до преди 2016-2017, защото било доста неудобно. Как да лъжа старите поколения, които ме направиха човек? Пък да не забравяш човек, а пък новото поколение. Аз не знам по принцип дали взимали химикалки с жълта надпис, нещо ново магнези спрямо имунната система, неестествен магнези, електростатическа и енерджи, не енергийна напитка, спрямо не Менделеевата таблица относно имунната система за здраве. Та доста добре се изразих за реката за уния 50 ля на транспорта така и долу на Метрополитън, за също, за цветовете, спрямо мнението, спрямо някакви плочки, спрямо кой къде да ходи. Аз със сигурност като кадър допълнително образование, знаете как ходи все пак. Не ходя естествено за купчан, защото за компютърната игра мафия, тя е безплатна. Те така биха му арестували безплатно, ако си взема нещо, дето е противозаконно, го отнема и направи някакво. Да, знаете, думите, епитетите. Добър анализ за пътна безопасност, за шофьора, МПС-та и не МПС-та с изказването, но и за мен се отнася абсолютно същото. Аз не играя тази игра, само съм гледал рекламата, но то аз мога да се напиша с никнеймове, да се напиша всички обидни думи, сам да се арестувам, сам да се бия. С кого ли? Със себе си, после останете деца вътре. Но защо е направено това нещо ли? Вижте сега, подигравката с доктора, с глупости и прости, да прекарате едно и също, по някаква официална гледна точка, трудно опускат после за едно и също нещо. Така че най-хубавото нещо за доказване на противоречието ви, по-късно сега, минало настояще по-късно, са видите на една комисия да ви се, да ви се подиграят, че са биете, посока пътните знаци инвалид, бетона, жълтите плочи, парко място паветта, спрямо парко място, спрямо схапче, без схапче, спрямо мнението на такива като ме, като кадър, посока Държавна агенция безопасност движение на пъща, по образование 13 години стаж. Благодаря за вниманието, дали така, да не така, дали сте паднали толкова ниско за битови сметки, много бързо изтръвам устата си, обаче не хвърчащите ми зъби. Всичко добро!